Междувременно немските танкове, популярни като Майбах, които се намираха на границата ни с Турция, бяха транспортирани до ремонтната работилница на танковата бригада в Сливен. Уникалните машини ще бъдат реставрирани преди да бъдат предадени на военния музей. Техниката е изключително ценна за колекционери. Заради незаконен опит за изнасяне зад граница на един от танковете, срещу 3 души бяха заведени дела. Защо са толкова ценни машините и как ще бъдат реставрирани? Включваме сега Николай Чадъров. Здравей, Ники! Здравей, Петя! Добър ден и на нашите зрители. Намирам се на уникалния немски Jagdpanzer L-48. Той е запазен, в целия свят има запазени едва 7 бройки от него, като той беше част от машините, които бяха извадени преди около 4 години от границата край Турция, край град Ямбол. Спомняте си, ти припомни случая за какво става въпрос. Сега ще разговаряме тук с моя събеседник, подполковник Коев, който е началник на ремонтната работилница. От него ще разберем колко машини са докарани тук, за да бъдат реставрирани. Добър ден. Ами, докарани са 15 елемента, от тях 4 куполи и 11 машини. Jagdpanzer и Т-4 танкове. В момента ги възстановяваме. Тук пред вас са двата, които в момента предстои напълното възстановяване, без, разбира се, да се движат. Само като музейен експонат. Добре, нека се насочим и към другия наш събеседник, главния инженер господин Калев. Той ще ни разкаже какво точно ще се прави по тези уникални машини. Добър ден на вас и вашите зрители. Целта, която трябва да постигнем с възстановяването на тия машини, е максимално да бъдат автентични. Значи, на най-запазените машини ще бъдат възстановени ходовите части, ще бъдат боядисани, калници ще бъдат сменени. Най-важната цел, която преследваме, е да бъдат максимално близки до автентичното. Тук виждам, че зад нас в момента се работи доста усилено, доста хора са заети с работата. Колко време ще отнеме реставрацията на тези машини? Ами, нашия срок е някъде около 1 месец. Предполагам, че няма да можем да се справим за 1 месец. Може би около 2-3 месеца. Колко общо танка ще излязат всъщност, защото разбираме, че на някои им липсват някои части, куполи има за други. Значи около 10 обекта ще бъдат максимално реставрирани. Отделно 2 уредени системи Круп Глюзон и 2 куполи. Едната е купола от танк Т-3, а другата е купола от катерно оръдие. Само накрая най-ценното, което всъщност тук реставрирате с вашите ръце. Най-ценното, което реставрираме, това е Jagdpanzer L-48. Този, от който слязох преди малко. Който слязохте преди малко. Той е уникален и има запазени около 6-7 екземпляра, както казахте, в света. И той ще бъде максимално реставриран и доведен до първоначалния си вид. Добре. 2 уредени системи Круп Глюзон, които са също много ценни. Нека така завършим. Благодаря. Значи ще могат българите да се радват на уникални модели в военните музеи в България. Както разбрахте, 7 бройки от този танк зад мен. Те ще потеглят към музеите след около месец реставрация тук в ремонтната работилница в Сливен. Това от мен. Благодаря, Ники. Николай Чадъров на живо от Сливен. Екипът ни продължава да следи темите в региона.